Ще пробвам пак към преспа, че беше запила малко нещо. Преспа... Приключи ли? Е, тя рестартираха, сега ще тръгне. Ето, да. Тръгна. Ама емо, ако обичате да се разкачите малко от преспа, защото ще ми трябва малко интернет. И макаме да не запива, ще е още по-добре. Абе, имам безпоко. Сега ще дойде. Еми... Ама сега, да, супер, най-накрая ще започнем. Така. Извинявам се за забавянето. Но все пак сме последна лекция, така че... Така. Еми, здравейте и добре дошли. Моята любима фраза, която съм се откраднал тайничко от Наков. Кога... Днеска за какво ще си говорим? Ще си говорим как да си сетъпнем JavaScript environment, така че да ни е удобно, да ни е комфортно да работим. Само преди това на бърз ще страхме една снимка да мога да по-плосна. Може да помахате, да се усмихнете. Айде, на конференция сте, супер някой. Супер. Много сте ентусиазирани, особено като чуете думата JavaScript. Така. Та, когато говорихме с Наков за лекцията, аз бях решил да показвам някакви супер яки дизайн патърни, някакви сложни работи. Той каза, чакай, чакай, хората са на много начално ниво, покажи нещо по-леко. И аз казах, ще им покажа нещо по-леко. И днеска идваме тук някакви сложни работи, копират са конфигурации от един текстови файл, някакви уизарди се следват, цъкаш next на уизарда, всичко работи. И въобще викам, аз ще им покажам някакви работи, дето могат да си ги гугълнат. Ама все пак. Да. И както каза Наков, днес се получава доста добре, само боксовите ръкавици липсваха. Общо дето доста от главните технологии се засегнаха, да се покажат коя е по-добра. И малко сме като HR, всеки се промотира неговото. Та сега аз малко ще ви промотирам JavaScript-а. Кой съм аз? Казвам се Павел Колев, работя в Telerik, където съм софтуер девелопър, работя по платформата на Telerik, която е за създаване на мобилни приложения. Отделно от това, преди около 2 месеца си направих собствена фирма за Game Development, където в момента разработваме цели 2 игри едновременно, всичко на JavaScript. И скоро, даже тази седмица, почнахме да тестваме първата и има доста добри отзиви. Ако някой иска да се включи в тестване, да дава идеи как да се развиваме, пишете ми, няма никакъв проблем. И отделно се занимавам с един културен център на Софийския университет. Освен това, водя лекции в академията, имам желание да водя в софтуерния университет, обаче часовете на делонощието нещо не ми стигат. Та. Много спиш. Много спиш. Случва се. Някой е през деня. Да. Та, след като всяка от предишните технологии се кара, аз съм по-добра, аз съм по-добра, а пък ние JavaScript девелоперите сме мисъл, please work. Или поне сме така, т.е. повечето хора, когато чуят JavaScript и им побеляват косите, това е така, защото не са седнали да си научат всички неща, свързани с JavaScript като хората. Приемат езика като всеки един друг език. А, има цикъл, ще го пиша както аз си знам. А, има if, ще си ги пиша както ги пиша в C-Sharp или Java. Няма класове. А, няма класове, ще си напиша клас. И в езика може да си напишеш клас, примерно. Макар, че не е много яко. И всякакви такива неща, и всеки се мъчи да направи JavaScript, да прилича повече на езика, с който е свикнал да пише. Това е много дълга история, за която може цяла лекция отделно да говорим, за която, ако случайно пък си свърша по-рано времето, може да зачекнем тая тема. Като докато всички спорят кой е по-добър, нас ни интересуват, нали, другите спорят как ще си направим конфигурации на сървъри, как ще направим по-яка аутентикейшн само с един клик. Пък нас не интересуват едни други работи. Тук съм решил да почна с нещо по-смешно, ако ми отвори линка. Не знам дали знаете и колко ще ви е забавно. Не знам дали сте го виждали.
Microsoft обявиха пред тая седмица, обявиха, че спират бранда Internet Explorer, т.е. няма да го ползват. Преди около месец обявиха, че работят върху нов браузър Spartan, който ще е Internet Explorer, нека да не се лъжа. Но обявиха, че спират бранда Internet Explorer, вече няма да го ползват и нали, малко да разведрим. Internet Explorer иска да каже нещо на смъртния си овър, но както виждате, умряли вече, не заби. Не може и да умре като хората. Така, да се върнем на презентацията и за какви неща ще ви говоря. Всички други езици за програмиране си имат тяхните идета, които са си оборудвани специално за работа с тях и това улеснява съответно работата за C-Sharp, Visual Studio, Eclipse, за Java и така нататък, включително PHP, даже си имат някакви едитори, не съм много запознан с PHP, така че така. И единствено JavaScript, всеки е решил, че може да се го пише, в каквото му дойде, няма проблеми. Малко да пишеш JavaScript с Visual Studio е като да си отвориш бирата с резачка за дървета. Обаче много хора се опитват и настояват, аз ще си пиша в Visual Studio, то докато запали всичко приключва. Да, съответно, първото нещо, което ще ни трябва, като седнем да пишем JavaScript, е някакво нали, по-адекватно IDE, което да отговаря на нуждите, които има самия език. Естествено, може да пишете на Visual Studio, ако искате на Notepad, пишете. Но един от едиторите, които той вече година и нещо се разработва, но вече е излезе от бета и е в доста стабилен стейт. Не знам колко от вас са чували за Atom. Никой. Епа си якото. Добре, сега чувате за Atom. Това е идея, която го разработват GitHub. А пък GitHub в момента напредват страшно много към технологии и доста така силно се развиват. Това, което са направили, отначало Atom беше само за Mac, след това го направиха за Windows, естествено много по-бъгъв. В момента се стабилизираха нещата. Според някои хора прекалено много прилича на Sublime, но позволява много лесно да си работиш и да си настроиваш абсолютно всичко. Затова ви го препоръчвам, поне лично аз. От една година някъде си работя с него и съм изключително доволен. Само да ви покажа примерно защо според мен е един добър едитор. Ако само ще отворя някакъв файл. Нали, на Windows изглежда малко щупено, но ви може да си го къстамайзнете. Та, вижда ли се достатъчно или още да зумвам? Добре. Та, примерно, не си харесвам тук, това са ми означенията за табовете. Обичам да си виждам идентациите и виждам колко гадно бяло... впрочем да сменя на Mac. В смисъл, ако искате, че днеска така е тръгнало. Да сменям ли? Не, ти си на Mac, значи на обратно трябва. Добре, значи няма да сменям, мисля, че се вижда достатъчно. Так колко е лесно да си сменя примерно цвета на това нещо да ми е съвсем различен. Това е идеята на самия едитор, че е нещо между... Сигурно сте чували за Vim и сте чували за някакви едитори, които не може да кастомайзвате много. Та Atom е нещо средно между Vim и другите щупени едитори. Та съответно, какво мога да направя? Мога да си отида в настройките, мога да си отида на темата, която тема ми се казва, която използвам в момента, Glitter Bomb, нещо си. Glitter Bomb, мога да отида в настройките и само че да видя дали имам, ако нямам зумит. Е, много лошо. Е, нещо ще отпусна. Нямат. Да кажем, че нямат. Та, сега да им работи ли? Работи. Та, тук мога директно да си кажа на абсолютно всеки един пакет, който имам инсталиран. Това са... самия едитор е писан с HTML, CSS, JavaScript, т.е. може да си променете каквото ви дойде, може да си пишете къстъм пакети, абсолютно целият UI, всичко може да си промените. Та тук на съответната тема, която ползвам, директно и давам view code, естествено тя ще ми се отвори в нов Atom.
И какво имам тук? Имам съответните цветове, които се ползват. Както виждате, това се е чист CSS. И това искам да стане някакво по-тъмно. Затова мога да го направя, кажете, някакъв тъмен цвят. CCC. Добре, да речем. Харесате ли сте CC, като сте го избрали, ще го гледате до края на лекцията. CC Величкович. Та, съответно, сега ако дойда тук и малко си го рефрешна това нещо, след всеки апдейт, опа, view reload, след всяка такава промяна, нали все пак трябва да си апдейтнете едитора. И сега съм малко по-тъмни, има такъв цвят, казвате, не знам при вас колко се личи. Затова за мен е много добър едитор, защото ви позволява всяко едно нещо по всяко едно време да си го промените. Отделно има някакви готини неща, някакви пакети са направени от хората, като Package Sync, което ви позволява на различни компютъри да не трябва да си сетъпвате целият едитор наново, а ви дръпва всичко, което ви е необходимо, което също е готино. Така. Следващото нещо, което ще ви трябва задължително, вече да речем сте си избрали едитор, които са фенове на Sublime Text, okay, които са фенове на нещо друго, да си го ползват, пробайте все пак и Atom. Следващото нещо, което ще ви трябва и много хора го пропускат, е един плагин, който се нарича Editor Config. Не знам колко от вас са чували за него, но това е, кажи ли, че must have, дори да не пишете JavaScript, каквото и да пишете. Затова използвайте го. Сега ще ви обясня за какво иде реч. Само да ви покажа за кои едитори го има. Някъде тук. Общо взето, за който са сетите, има го за Visual Studio, има го за Atom, за Brackets, за NetBeams, за WebStorm, за Sublime Text, даже за Notepad++. Така че за каквото сетите го има този плагин. Какво ви дава? В различни проекти, по всяка вероятност в практиката си, ще работите в колаборация с различни хора, които ще имат различни настройки на едиторите си, за, примерно за различни проекти. Някой ще ползва табове, друг ще ползва интервали за идентация, някои табовете му ще са два символа, на другия ще са три символа и в един момент, когато започнете да колаборирате, на един кода ще е разхвърлен, ще изглежда по един начин, на другия ще изглежда по втория начин. Съответно, това, което ви дава този плагин, инсталирате си го в IDE-то, по никакъв начин не ви пречи, нито ви казва, пич, тук имаш грешка или си какво. Единствено трябва да си добавите, сега ще зумна, един файл в root директорията или където да го добавите в някаква директория, оттам надолу ще се респектва за всички файлове, editor config, който файл какво представлява, в него общо взето са описани какъв да ти е indent style, indent size и така нататък и така нататък. Може да си го разгледате, но повярвайте ми, от практика изключително често се случва всеки да си има това тук, последното не го гледате, това е line ending, което аз съм се сложил. Изключително често ще ви се случва хората да работят с различни конфигурации на едиторите, използвайте този плагин, ще ви е доста от полза. Второто нещо, което със сигурност ще трябва да си поставите поне пред себе си, когато започвате някакъв проект, е някакви coding guidelines. В JavaScript е една идея по-важно да си поставите coding guidelines, отколкото в другите езици. Понеже езика ви позволява да пишете много неща, по много различни начини, и е добре, примерно на централизирано място, да имате описано, че когато имаме цикъл, ще го пишем по този начин. Ще го пишем с for each, примерно, няма да ползваме for. Когато трябва да вземем дължината на някакъв масив в цикъл, ще го слагаме в първата част на for, а не по средата директно. Или някакви такива неща. Всичките е добре преди начало на проект да си ги опишете с човека, с който работите. Съответно, тук съм дал два линка за такива примерни. Въобще не са сложни за спазване, общо взето са кога да имаш нов ред, кога да имаш колко вара трябва да имаш и така нататък и така нататък. Тоест неща, които да спазвате, когато пишете. Ultimate Goal е в Dart, ето тук може да ги видите как описваме, малко ще зумна, може би малко по-надолу ще се види по-добре, само да го видя, да.
Ето тук в тези coding guidelines, които съм дал линк, има пример за bad example, има пример за good example и така нататък. Общо взето, както виждате, скролера са доста детайлни, избирате си кои от тях ще следвате и се разбирате с човека, с който ще работите. Следваме тези coding guidelines. Много приятната част е момента, в който виждаш някакъв код и не можеш да решиш дали, не можеш да разбереш дали ти си го писал или човека, с който колаборираш. В момента, в който стигнете до такова ниво на колаборация с даден човек, значи спазвате всички coding guidelines, всичко ви е настроено еднакво, кажи ли, че мислите долу-горе по еднакъв начин за стил на писане и този момент, повярвайте ми, е изключително приятен, а не да седнеш и да се чудиш този код, защо е написан така. Просто спазвайте гайдлайните и това ще ви улесни изключително много живота. Следващото нещо, което ви трябва, ако сте решили да се занимавате по-сериозно с JavaScript, както казахме, няма едитор, както Visual Studio, който да ни даде всичко, от което имаме нужда. Затова ние ръчно трябва да си направим някои неща. И затова е добра идея да се въоръжите с един добър command line tool. Или ако сте големи мазохисти, ползвайте Microsoftския, но това, което ще ви дам за пример, за Mac, за Windows се нарича Conemu, а за Mac може да ползвате Total Terminal или каквото и да е там, някакъв Quake-like tool. Сега ще ви покажа как изглежда. Това си е просто една нормална конзолка, като разликата е, че може да имате... приближи се. Разликата е, че може да имате отделни табове и най-приятното нещо, ако си я настроите, тук е задължително... Аз съм ви ги сложил на сайзовете, за да стане още по-приятна, поне на мен ние ето то пък не зумва прозорчето. Тук трябва да изберете Maximize, нещо не го зумна, и за Appearance Quake Slide Down. Което какво ви дава? Конзолата с даден шорткът, най-честия случай е Control, тая чавката, която е до единицата, изключително лесно достъпен шорткът, си я показвате и си я скривате, нали, при мен малко лагва, защото съм на виртуалка, и се показва и се скрива, и както виждате, по никакъв начин нито ми е в таз бара, нито е някъде се появява. Изключително лесно, удобно, приятно, трябва ти конзола, появява се веднага. Така, не съм сигурен. Мисля, че да. Да, работи. Да, работи. Чай, че се замислих. Та, в еволюцията на софтуерния девелопмент отначало е било естествено, както сте гледали по филмите, всичко се случва в конзолата. След това Microsoft правят много голям брейктур, поне според мен с Visual Studio, където всичко го правиш с drag and drop. Трябва ти контролка, дропваш си input. Трябва ти лейбълче, дропваш си някакъв контрол за лейбъл. И така си правиш целият интерфейс. Което според мен доста така отваря софтуерния девелопмент към по-голям кръг от хора, които, за които, нали, да виждат такъв command line е какво се случва тук. Съответно, в момента, поне по мои наблюдения, тенденцията пак се връща всички неща да си ги правиш през някакъв command line, доста по-лесно, удобно, не трябва да отваряш цяло идея, за да направиш прост build или прост депо или там каквото ти се налага. И затова, поне за момента, начинът, по който аз работя, намирам най-лесно нещата да се случват през command line, като не се стряскайте, най-сложната, т.е. една от трите команди, които ще ви се налага да ползвате е cd, което е да отидете в някаква друга директория. Ако не я знаете, това е cd, пишете директория, където искате да отидете. Дали, не се стряскайте, като видите черния или там зелен екран, може би ще трябва да увелича малко фонта, за да виждате все пак какво се случва и тук. Size 30. Вижда ли се? Ама, ви казвате идеално, обаче най-отзад да ви кажа, че не се вижда. Бях там цял ден. Така. Съответно за Mac има абсолютно същото нещо, така че и Mac-аджиите са облагодетелствани. Следващото нещо, което ще ви трябва, са линтери. За който каквото идея да ползвате, отново имате линтери. Те какво представляват? Казват ви, pitch, тук се забравя точка и запетая. Pitch, тук трябва да следиш на нов ред. Pitch, тази променлива не се използва никъде, вземи я из 3.
и общо взето ви помагат да, нали, да JavaScript-а ви да е доста по-изчистен, да имате накрая по-добър код, включително за това ви помагат, ако на дадено място сте сгафили брутално. Каква е разликата между JSLint и JSHint? Ами JSLint е писан от един от хората, които са смятани за богове в JavaScript света, Дъглас Крокфорд. Но съответно в даден момент комьюнитито е решило, не може един човек да го поддържа, ние ще се направим копие. Ние са направили JSHint, което е fork на JSLint. Общо взето са почти едно и също. JSLint е една идея по-строг. Така че ако сте в маниачени на тема всичко да ви е изрядно в JavaScript, може да си ползвате JSLint. Та само да ви покажа, предполагам, не знам дали са ви показвани тези неща, но какво представлява? Ами, ето тук може да видите как ми... сега ще пробвам да зумна. Как ми казва, interface is defined but never used. Тоест имам някаква променлива, която съм дефинирал, ама е така някъде в нищото. Следващото, което ми казва, pitch, тук си използвал, очаквам да използваш тройно равенство, а пък съм видял двойно равенство. Или pitch, тук си се забрал, ето, айде, тук в някаква функция, някъде. Ясно, не знам къде. Примерно някакъв return. И тук ще ми изтрещи pitch, нали, забрал си точката и запетаята. Ей, не успях да ховърна. Тая точка ми казва, забрал си точката и запетаята. И общо взето ви помага, в крайна сметка, кода ви да е по-изряден, да допускате по-малко грешки, така че гледайте да се снабдите с някакъв такъв линтър. Как да си го конфигурирате? Аз тук съм ви дал линк към някаква примерна конфигурация, която аз ползвам, която не е максимално строгата. Как изглеждат конфигурациите? Сега ще отворя да видите, то е просто един JSON файл, който трябва да, общо взето всеки един линтър работи с такава конфигурация и на самия плагин казвате работи с тази конфигурация и това е всичко. Следващото нещо, което ще ви трябва по всяка вероятност, се нарича Beautifier или това е да ви подравнява кода, така че да изглежда по-адекватно, а не if-а да е един таб по-навътре, for-а да е 4 таба навътре и някакви такива неща. Beautifier е на абсолютно същия принцип като линтерите. Тук съм ви дал някаква конфигурация. Отново са highly customizable. Пак съм дал линк към някаква примерна конфигурация, която да се ползва от линтерите. Това сте го виждали в Visual Studio или там на какво сте работили. Та съответно какво прави, ако да речем е това const. Ей, че ми е дълго const. Не ми е подравнено, ми е един тап навътре. Ако си използвам Beautifier, той е на някаква клавишна комбинация, ви си я сетвате коя. И всичко се подравнява и всичко изглежда красиво и приятно за работа. Тоест, както виждате, до тук са все неща, които другите едитори имат out of the box. Но са били, нали, необходими години развитие на съответния език, за да се стигне до този момент, в който всичко ви идва out of the box. В JavaScript света, за съжаление, както виждате, трябва отначало да си сетъпнете самия environment. Но правите го веднъж и след това заправяте, нали, за всичките дреболии, за които говорим в момента. Та, следващото нещо, което ще ви трябва, е някакъв package manager. В случая Bower е package manager, който ви помага да си менажирате всички библиотеки, ако ползвате jQuery, да речем, или Lodash underscore, там от каквото имате нужда, и съответната версия. Тоест, ако сте запознати с Nougat-а за C-Sharp, нещо подобно, като тук идеята е, ако не сте запознати, че не се налага, когато излезе нова версия на дадена библиотека, да ходите ръчно да я сваляте, да реплейсвате файловете и тези файлове да ви вървят в source control системата, която ползвате. Съответно, тя да се натварва още повече, защото сте си сменили файловете и така нататък. Общо взето Bower ви дава един JSON файл, отново имаме JSON, в който казвате, аз искам моя проект да има jQuery. Или аз искам моя проект да има Lodash. И съответно тези неща ви се свалят, вие си казвате къде.
и нямате никакъв проблем с това. Сега ще го видим набързо какво всъщност представлява. Ще отида в папка Power и сега показвам, че има copy-paste. Йей! Та, не знам защо така ми се пъгна конзолата. Ама просто предполагам съм зумнал прекалено много. Та, това, което ви трябва, проблема с Package Manager-ите, особено напоследък, е, че излязаха страшно много. Имаме NPM, Power, имаме Brew, имаме Chocolate, имаме 1000 различни. И проблема, мога да ви дам случай, който в момента е реален. За да си свалите Ruby, ви трябва един Package Manager. За да го свалите него, ви трябва Brew. А за да си свалите Brew, ви трябва Ruby. И не може да си свалите Ruby в крайна сметка. За да си свалите Ruby, трябва да си го свалите, да си го назипнете, да си го билднете ръчно и да си го инсталирате ръчно. Не може да през Package Manager. Ситуация от вчера, реално. Или поне на Mac-а беше така. Моля? Да. Моля? Съответно, Package Manager-а, който ще ви трябва изключително много, ако се захванете с JavaScript, се нарича NPM, който, как се здобивате с него, отивате на сайта, тук съм го изпуснал в слайдовете, отивате в сайта Node.js, на сайта на Node.js, откъдето си сваляте едно .exe, инсталирате го, директно install, инсталирате си го и това ви дава в конзолата да имате NPM. NPM. Това е Package Manager. Та с този Package Manager може да се свалим другия Package Manager, за който ви говоря в момента, който се нарича Bower. Отново това е нещо, което правите веднъж, след това го имате, но все пак трябва да си сетъпнете нещата. Та как се случва това? Пишете NPM install. Нали, дал съм ви линк към сайта, там е описано всичко това, но пишете npm install power, install g, т.е. глобално има, искам да го имам в цялата система, може да си го представите нещо, което за всички юзери или нещо такова, npm install g, power, написах го грешно, power. Та, това ще почне да се джурка в момента, ще почне да сваля едни работи и в крайна сметка ще ми инсталира power, което какво всъщност ще направи? Ами ще имам, както в момента имам NPM, ще имам такава команда в конзолата, която е Bower. Т.е. няма да пише NPM. Ако ви звучи малко сложно, в момента в който си инсталирате нода, всичко тръгва и работи. Дори да не се занимавате с Node, аз се надявам в даден момент да почнете да се занимавате, ще имате тая команда и оп, вече имам Bower. Т.е. това ми позволява да правя някакви неща, ето, не ми изтреща, че нямам съответната команда. Това ми позволява да си инсталирам някакви пакети. Тея пакети как се инсталират? Ами, имам един Bower.json. Ето, къде ще го видите. Bower.json. Който какво прави? Нека го разгледаме. Edit Open Atom. Това ли е? Отначало, нали, нещата може да ги игнорирате какво пише. Това са някакви имена на проекта, версия, автор и така нататък. Това, което ни интересува отначало е dependencies. Тоест, това са нещата, на които аз ще разчитам. В случая искам да имам jQuery. И как трябва да в момента, както виждате, нямам jQuery. И начинът по който jQuery-то ми се появява, е просто правя Bower install. Това какво ще прави, ще провери всички dependency-та и ще започне да сваля всички неща, които съм му казал, че искам да имам в моя проект. Съответно, ето тук, както може да видите, веднага ми се появява една папка Resources и в тази папка Resources вече имам jQuery и мога да си го използвам без да се налага да даунлоудвам, да отивам на сайта на jQuery и така нататък. Ако искате да го апдейтнете до по-нова версия, единственото, което трябва да направите тук, когато излезе новата версия, е отивате, сменяте числото, примерно на следващата версия 2.2 и отново давате Bower install и всичко ви се сваля и всичко е приятно и лесно за работа.
Как може да разберете какви Bower пакети има, т.е. какви такива библиотеки може да ползвате? Отивате на Bower на сайта, там трябва да има някакви Search Packages най-горе и примерно искам Lodash. Lodash. Което Lodash е библиотека, която ви дава доста функции, които са полезни при JavaScript Development, като да речем is Array, is Object, is Function, for each, също така ви да. Това, което примерно сега искам да си инсталирам, да си добавя Lodash, мога да го направя по няколко начина. Единият начин е тук да дойда и да го добавя ръчно, а вторият начин само да се сетя, че това естествено е от сетъп фазата и не се прави всеки ден. Power install Lodash save dev, примерно. Това казва, че Lodash примерно ще се използва само за development purposes. Това ще го обясним след малко. Това в момента би трябвало, то даже взе, че проработи. Това какво ще направи? Ами вместо ръчно да пиша Lodash и съответната версия, това ще ми свали последната версия на Lodash и ще ми я добави. Сега ако си отворя, ето вижте, не трябваше да го пиша с save dev, щеше да се качи горе, съответно това ми го добави Lodash, че вече релайвам на него и ако си видя в resources, папката, вече ми се е появило и Lodash. И вече по този начин си описвате всички библиотеки, не се налага ръчно да ги сваляте, да ги апдейтвате и така нататък. Изключително полезно. Как определяте в коя директория всъщност да се свалят тези неща? Имате един допълнителен файл, който се нарича .bower.rc, който е изключително сложен, сега ще го покажа. Имате директории, и описвате къде всъщност искате да ви се свалят всичките неща. Тоест, в зависимост от каква е структурата на проекта, къде да се сваля всичко това нещо. Съответно, в даден момент, когато понапреднете и работите с автоматичен deployment и така нататък, вие няма да си държите всичките библиотеки в source control системата, примерно в GitHub, няма да къмитвам jQuery, ами ще имам само и този bower.json, и при автоматичния деплой то ще знае да си го свали съответната версия, която съм описал тук, с която знам, че работи всичко. И по този начин source control системата ми става изключително по-изчистена, без да има някакви външни библиотеки. Просто съм описал, че разчитам на тях. Така, до тук някакви въпроси. Впрочем, по всяко време може да ме прекъсвате, не се притеснявайте. Да. Няколко какво? Няколко проекта. Да. Едно общо репо ли ще ходи jQuery-то, да всеки ще го сваляте? Няколко проекта, които трябва да го свалиш за всеки отделен проект jQuery-то. Реално. Да? Той ще ги импортва ли автоматично там в основните файлове? Не, самия импорт, малко сега ще стигнем и до него, как също може да стане автоматизиран. Моля? Да, ще видим и сега как става автоматично и това. Да? Значи, депенденситата са... може ли това да го обясним на следващия слайд? Понеже пак ще говорим за dev dependencies и dependencies, тогава може би ще ви стане малко по-ясно. Да? Как Bower.js работи с Require.js? По никакъв начин. Това просто е package manager. Той се грижи да ти свали файловете и ти гарантира, че тези файлове ще са на тази локация. Реквайра вече си ги реквайрва от съответната локация без никакъв проблем. Да? Да. Какво печелиме с тази калибрация цялата, а не използваме WebStore, примерно? Защото в него има всичко. Нямаш WebStore, но влияй си. WebStore ме спари, бе. Първо, че WebStore ме спари, да. Второ, че като обясним и останалите неща, мисля, че не всички ги има в WebStorm. Да, по-голяма част ги има, съгласен съм. Но... има пакетч менеджер, който си... Да, което Under the Hood е това нещо. Да. Реално. Така ме дивентваш ми и да...
и дайс. А, да, отзад. Ревърт на версиите само ръчно допълнено. Ревърт на версиите, т.е. до по-ниска версия. Ами, мисля, че има команда, която пак от конзолата, но да, ако и това също го броим за ръчно, да, ръчно. Мисъл на задната версия, или със сигурност има команда, която казва Power Install Lodash и конкретната версия на Lodash, която искате, или може просто в Baller.json да си промените ръчно версията, която ви трябва. А може ли директно да си апдейтва новите версии към на Lodash? Дали може директно да си апдейтва новите версии на Lodash? Ами, може, да. Обаче, ей сега ще... Значи избързвате малко с въпросите за следващия слайд, където става още по-интересно. Преди това някакви други въпроси? Добре, те разбрахме и за BowerFC файла. За тези от вас, които може да срещнат трудности при създаването на Windows-ки файлове, които са само точка нещо си, тактиката е просто отваряте някакъв файл в едитор и му давате Save As и давате това име и работи. Но ако дадете New File и решите да се го кръстите по този начин в съответния фолдър, ще ви изтрещи. Следващото нещо, което ви дава още една автоматизация, се нарича Grunt. Колко от вас са чували за Grunt? Добре, достатъчно не са чували, така че да го обясним какво представлява. Така, Grunt-а ви дава още едно ниво на автоматизация, т.е. до сега нали, не беше чак такава автоматизация, колкото поддържане на някакви пакети. Автоматизация на тестването на вашия проект, на проверката на това дали всички файлове са стилово правилни, до момента в който да, всички файлове се копират в един файл, след това се uglify-ва, че говорим и какво представлява uglify, и общо взето рънването на тестове, абсолютно всичко, което има в другите идеята. В случая може да си го постигнете с този Grunt, като той работи отново на принципа на dependency-тата и съответно разчитате на някакви external библиотеки, които някой е написал. Примерно, за да може да копирате файлове от една папка в друга, просто си инсталирате това dependency, което примерно се казва по някакъв начин. Така. Но нека да го видим това направо като пример как изглежда. Grunt. За Grunt-а какво ви трябва? Естествено, трябва да, ако тръгнете да го ползвате веднага, отново имаме конзола. Виждате колко важна ви става конзолата, ако не искате да плащате за WebStorm. Съответно, отново Grunt ни е команда, command line, и ако опитам в момента да я напиша, ще ми каже Grunt is not recognized, нямаш такова нещо. Та за да си го инсталирам, какво правя? Обръщам се към първия package manager, за който говорихме, NPM, и по същия начин, по който си инсталирах Bower-а, си инсталирам Grunt. NPM install global Grunt, само че не е само Grunt, ми е Cli, Grunt Cli. И това ще почне да се джурка, ще направи хиляда неща и оп, вече би трябвало в момента, ако стартирам Grunt, да го имам като команда. Да, имам го. Grunt-а работи с два файла. Единият е Grunt.js, където всъщност описвате какво искате да автоматизирате, който ще го разгледаме в детайли. И работи с Package.json, който Package.json отново... Какво имате описано? Пак някакво име, версия, автор и така нататък. И имате dev dependencies отново, или само dependencies може да имате. Dev dependencies-тата са някакви библиотеки, които искате да се свалят и проекта ви има нужда в development. Тези библиотеки, когато направите автоматичен deployment в даден момент, когато се дигнете левел в JavaScript и въобще в тези технологии, при автоматичния deployment ще ви се инсталират всички dependency-та, които са описани в dependencies.
А те, които са в Dev Dependencies, те са ви само за разработка. Като примерно някакъв GS Hint. За какво ви е GS Hint в Production? Или за какво ви е Uglify или Node Unit или QUnit в Production? И затова те се слагат в Dev Dependencies. Да. Точно е сега ще видим къде го ползва. Не на следващия слайд, в делото. А по принцип това всички тези package менеджери излязаха след като се появи Node.js, което е сървърния JavaScript за тези от вас, които не са чували. Та, Node.js изключително много разчита на package JSON и съответно къде си описвате целия голяма част от нещата, на които ви разчита проекта. И съответно грънт тасковете, за да не си правят отделен файл, работят с един и същи файл, с който работи самия нот. Това нали, лирично отклонение. Така изглежда package.json. Казали сме, че искам да имам грънт за dev dependency, инсталирано и така нататък. Нека видим сега как изглежда самия грънт файл. Така, grunt файла си идва с един темплейт, така може да си го представите, който темплейт, ако разберете малко повече, ще разберете какво прави, ако не, просто го представете, че това ви е горната част на шаблона, отдолу имате долна част на шаблона и по средата си пишете какво всъщност искате да прави този grunt. И да речем, първото нещо, което искам аз да автоматизирам, е да ми се обиколят всички JavaScript файлове и да се провери дали няма някакви JSHint грешки. Да съм изпуснал някъде точка и запетая, някъде някаква променлива да не се използва или нещо подобно. Нали? И тук му казвам, че искам да търсиш в папката Source всички файлове, които са JavaScript файлове. И съответно в Source ще видим, че имаме... Айде отначало ще го направим само за един файл, за файла Gosho. Така. Ще видим и другите опции какви са в момента, но след това това, което ни трябва е най-долу да си заредим съответната библиотека, може да си я представяте, съответния модул, който ще ни трябва за да работи нашия таск. В случая за сега не трябва само GS Hint. И след това трябва да регистрираме кой таск какво да прави. Като дефолт се разбира, когато се екзекютне само grunt командата, пишеш само grunt и ще се екзекютне този таск. Или тази, както може би забелязвате, това е array. Тоест може да определите последователност от таскове, които да се изпълнят. Тоест първо примерно да се провери за някакви синтактични грешки, след това да минат тестовете, след това да мине обединяване на файлове и така нататък и така нататък. Тук си дефолт е дефолтният таск, който ще се рънне. В момента сме казали Uglify. Тоест, ако аз отида в моята папка, нали аз съм си там в момента и напиша grunt, и то ще ми каже Fatal Error Unable to Find Local Grunt. И аз ще се чуя What the fuck? Съответно, това, което трябва да направя е да кажа npm install и то... Опа, не. Или grunt install ли беше? Да. Sorry. Добър. Good catch. CD... Повеща. 3 grunt. Grunt. Фатални неща се случват. Да. Та, когато ви изтрещи по някакъв начин грънта, това значи, че му липсват някакви неща. Какво може да му липсва? Ами ние тук сме описали, че разчитаме на някакви библиотеки. Както може би видяхте преди малко, нали, ако скрием горните папки, имах само два файла и sources. Тая папка Node Modules я нямаше. Тоест, това са библиотеките, които Node модулите, които ще ползваме в нашия случай за автоматизация. И трябваше по някакъв начин да си ги свалим и как си ги сваляме с командата npm install. Тоест, ако нещо не ви работи, почвате да рънвате като луди. npm install, bower install,
Grunt, под съседите от тия команди, всичко инстол и в даден момент нещата ще тръгнат, не са притеснени. Има ли Добра идея. Те в момента се инсталираха всякакви неща и ако напиша просто Grunt и то ще ми каже, опа, всичко мина, done without errors. Което, ако отиде и си видя файла Гошо, Гошо е равен Legend, аз нямам никакви грешки. Затова ще взема да направя някаква грешка, за да видите как излизат нещата. И в момента, опа, в момента ще дам пак Grunt. What the fuck? А, сори. Да, защо говоря глупости? GS Hint. Искаме да се изпълни таска GS Hint. Което това, е тук горе си казвате името на таска съответния. И good catch. Grunt. И опа, изтреща. Гошо is a legend. Missing semicolon. И по този начин, вместо всеки път да трябва да си обхождате всички файлове или файлове, които някой друг е къммитнал и да гледате какво се е случило, по този начин лесно и просто наведнъж това нещо ще ви обходи всички файлове, ще ви намери всички грешки, съответно вие отивате, оправяте си ги и JavaScript-а ви е по-добър. Следващото нещо, което може да ви помогне съответния... Чайте само да го фиксвам това на Гошо. Правословна точка е за това. Логва ги, да, можеш. В смисъл, за всеки един пакет, може да му... За всеки един пакет, ако отидете на сайта на Grunt, където може да си търсите пакети за каквато са сетите автоматизация. Абсолютно всичко, което може да бъде автоматизирано като процес, било то копиране на файлове или каквото и да е, трябва да ви минава през Grunt, не трябва да го правите ръчно. И отивате на плъгинс, търсите си съответния плъгинс и там са ви описани всичките конфигурации и какво може да имате. Тоест, примерно на колко нива може да се търси надолу, как, дали да не ви пише примерно за, в конкретния случай за линтера, дали да не ви ги изпише в някакъв файл, а не в конзолата. Всичките тези неща, просто трябва да си проверите съответния пакетч. Какво не ти харесва? Gosho is defined but never used. Супер. Следващото нещо, чисто за пример, за да разберете колко е важна автоматизацията, която може да имате, е Concat. Обединяването на файлове, което отново е някаква библиотека, която ви идва от Grunt-а. Тук имам два файла, някакъв той интерфейс, да го гледаме цял ден, и файла Gosho. Та съответно, когато имате Web Development, изключително много зависите от броя на файловете, които ще бъдат сървнати на крайния клиент. Тоест, за всеки един файл ще бъде направен отделен request. Съответно, колкото по-малко файлове имате, толкова по-бързо ще ви се зареди сайта и по-малко реквести ще бъдат направени към съответния сервер. Затова е добра практика част от файловете ви, говоря за JavaScript-ските файлове, примерно, да се обединяват в един файл и по този начин да бъдат сървнати, да бъдат качени на сервера като един файл, който се сваля само този файл, а не 10 000 файла, да речем. Вярно, ще стане малко по-голям файла, но ще имате само един request към сервера. Та, за да не си играете преди да си качите сайта, да си играете всички файлове, да ги отваряте, да ги копипействате в нов файл, всичкото това нещо, чайте, че тук ми станаха много неща. Къде ми отиде Grunt.js-а? Затова може да ползвате примерно Concat. Което Concat какво прави? Давате му някакви опции, сега нали, няма да ги гледаме по-конкретно. В случая какъв сепаратор да има между отделните файлове. Работим с JavaScript-ски файлове, хубаво е всеки JavaScript-ски файл да завършва с точка и запетая, да не би някой да е написал равно. И когато си обедините файловете, и това да ви омаже абсолютно всичко. Давате си dist, т.е. къде ще се появят файловете, т.е. с кои файлове да работим и къде да се появят. В случая искам всички файлове от source да ми се обединят и да се появят в папка dist и тук казвам какъв да ми е файл name. Е тук, който пита преди малко за
за какво ми е този пекич, JSON и там си описвам name и така нататък. Еми, примерно, и тук имам достъп до package.name, което ще ми вземе от package.json-а, е това нещо, и ще ми кръсти файла по този начин. Тоест, имате достъп до информацията, която ви е в package.json-а, и можете по този начин след това да включите тази информация във вашата автоматизация. Примерно да слагате някакви хедъри на файловете си като лицензи или кой е автор на този файл и нали не го използва и някакви такива неща, които вместо всеки път, като ги сменяте, да ги сменяте на 1000 места, просто сте в package.json-а и си ги вземате оттам. Та, в момента нямам... А, имам дист папка. Ама ще я изтрием. Delete. Така. Сега ще отида и ще си сменя дефолтния таск или другото, което мога да направя. Нали, в случая искам да използвам Concat и си реквайрвам Concat. Това нещо, откъде го знам, че се казва точно по този начин, ами е тук, като тръгнете да разглеждате различните библиотеки и то ви казва различните тук как се говори, плагини, и то ви казва, че това нещо се казва Grunt Contrib Watch или Grunt Contrib, както и да е. Та съответно реквайрвате тая библиотека, то е модул пекич, както са го кръстили, и тук, какво казвам? Искам първо да ми се изпълни GS Hint, т.е. да се проверят всички файлове, щом всичко с файловете е наред, нека тези файлове да се обединят. И това какво трябва да направи? Ами трябва да ми се появи една папка dist, която е тук сме казали, и в нея да имам само един файл, който да е комбинация на двата ми JavaScript-ски файла. И сега ако си рънна този grunt, дали ще напиша grunt default, както е името на таска или само grunt, нали? В случая няма значение. Той сега пише grunt, всичко е done, няма никакви проблеми, и сега ако отида в dist, ето тук ми се е генерирал нов файл, който ми се казва както е името в package.json-а, и това нещо, ако го отворя, ще видя, опа, имам Gosho is a legend, и след това втория ми файл, т.е. обединяването на двата ми файла. По този начин може да се обединявате смислово или по какъвто начин решите всички файлове, които имате. Следващото нещо, което е изключително важно, да. Добра практика ли всички файлове да се обединяват, защото на някои места може да ни трябва да е всички файлове? Ами да, зависи от сценария, но има случаи, в които всички файлове, т.е. всички JavaScript файлове, е добре да са ти обединени. Зависи размера на файла, който се получава, ако се получават някакви гигабайти, нали, не е много яко. Но много е трудно да кажеш в случая без практис, понеже наистина зависи от случая. Да. Така, следващо... Да, извинявай. Кой е първи, кой е втори файл, как ги подрежда? Ами, това мисля, че също може да го посочиш, да го опишеш като конфигурация, но ги тръгва, мисля, че по име ги кара. Но предвид, че нали, в крайна сметка всички ще са обединени и ще са в един скоп, няма много голямо значение. Реално. Така, следващото нещо, което ще ви трябва, когато решите да влизате в продъкшн, е Uglify. Uglify какво представлява? Ами, взема вашия JavaScript-ски код, започва да реплейсва някакви неща от него, реплейсва почти всичко и смаля големината на файла. В най-общия случай, най-елементарното нещо, което прави, е да ви ренеймне променливите. Т.е. ако имате една променлива, която е толкова дълга, примерно Gosho is pitch, някакъв boolean, Gosho is pitch ще бъде трансферирано в простата думичка, буквичка A, примерно. По всяка вероятност сте виждали такива файлове, те се наричат минифицирани версии, също така, виждали сте ги, също може да си го автоматизирате, след като ви се обединят файловете. Тук, естествено, има значение последователността, в която се изпълняват нещата. Може да попаднете в такъв случай. Та сега съм си обединил файловете и след това, защо има значение последователността? Защото тук какво казвам? Искам от source да ми вземеш файла, който е с името на моя проект, в случая myprojectname.js, и този файл да отиде в същия
файл със същото име, само че .min.js. И в даден момент какво може да се, да се случи? Тук destination-а ни е същия. И тук destination-а ни е същия. И какво ще се случи? Първо ще се обединят всички файлове, ще мине на следващия таск и ще презапише файла с следващата команда, която сте посочили, така че трябва да внимавате малко с последователността, нали, на нещата. Та съответно сега, ако напиша glify таска и реша да го рънна, grunt, всичко си мина, отивам в диста, аз мога всъщност тук да ги гледам, отивам в диста и вижте, че ми е създало myprojectname.min.js и в него имам един минифициран код, както виждате, само буквички ата, бета, индексов. Естествено, стринговете не се реплейсват, но така. Съответно, нали, ако искате да имате повече файлове, т.е. да не минифицирате само един файл, къде ми отиде grunt-file.js, тук има следваща конфигурация, която ще разкоментирам. Той е билд, ще го махна за сега. Ще си го beautify на всичко. И съответно тук казвам, искам да ми обединиш всички файлове в пак в package.name.min. Ключовото в случая, чайте първо да върна да ви покажа нещо, като което ще ви е важно при минифайването. Изключително ключов момент е използването на ключовата дума this. И затова е добра практика, особено в web, винаги когато в една функция, айде ще работим с Гошо, ако, естествено, че с Гошо ще работим, ако имам някакъв... Гошо? Та, ако имам някаква функция Гошо, и в тази функция имам използване много често на this, под много често разберете повече от един път, понеже ключовата думичка this, както и стринговете, които имате, не се минифайват, затова е добра практика да направите var dead или var self е равна this. След това какво ще се случи? Вече за минифайера dead е просто поредната променлива. И тя ще бъде смачкана и ще бъде само един символ. И съответно това ще ви спести няколко байта тук, няколко байта там и в крайна сметка, повярвайте ми, за по-сериозни проекти това е от изключителна важност. Съответно това чайте да пробваме да го покажем по някакъв начин, за да видите какво ще се получи. Обаче тук е всичко трещи, get.document. Конзолог. Или не, ще имам пешо. Пешо. Пет. Съответно, сега, нали, няма да обясняваме защо това е така. Но целта е да ви покажа как се променя. Така. И, пешо, какво не ти хареса? Пешо is defined but never used. Това за сега не ни интересува. Ще отива в grunt файла си и ще му кажа, искам Gosho.js да стане в там, каквото си ставаше. Uglifyваме ли в момента? Uglifyваме. В момента сега това, ако го извикам, grunt, мини без грешки, право, мина без грешки, отиваме, поглеждаме и виждате как дета ми е заменено от буквичката А. И, т.е. ако бях използвал всеки път this, както виждате, this-а не се минифайва и файла ми щеше да е по-голям. Представете си един файл, който е 400 реда, примерно. Да. Това всъщност след това ви помага, когато имате скоупинг, да имате достъп до горния скоуп. Да. Няма някакъв който да прави и това за нас. Мисля да сангвате са нещо, Не, защото това може да е опасно понякога. В смисъл... Да, възможно е да ти се умешат малко скоповете и да направиш нещо, което не трябва. Да, въпрос? Ако
А някой труза отпускат на мега гигантския джаст. Не искам никой да го чира. Има, да. Има, но... Има го това нещо. Въпросът е, че за момента най-доброто, което аз съм намерил, след това много лесно с DevTools можеш да стигнеш до някаква версия, която да я разчиташ. Защото тъпите DevTools, въпреки че имате ей такова нещо, сега ще го покажа набързо, ей тук, когато инспектвате нещо, source, where are you? Тук нещо много съм зумно. В Source, като си отворя някакъв файл, ей, тук имате, не знам дали знаете, едно pretty print, което прави обратното на ugly file. Подрежда, т.е. кода ви е на един ред или на два реда там, колкото е, всичко е събрано, и това го beautify-ва един вид, кода става малко по-разбираем и можеш, нали, да... Но има офускации, да, но са на ниво deploy. Се прави офускацията. Знам, браво. А колко време има нас? Още 10 минути. Чайте, а вие трябваше да говоря и за други неща. А, да. Съответно, нали, ако идеята е, че тук, само да довърша набързо за грънта, че тук може да си генерирате грънт, регистър, таск, примерно тест. Което след това, като отидете в конзолата и напишете грънт тест, Да. Като напишете грънт тест, това ще почне да ви рънва всички тестове и всичко ще ви стане автоматизирано. Има QUnit, има и, мисля, че карма и някакви други булшити, така че може да... Тестинга също може да си го автоматизирате по някакъв начин. Може всичко това да го направите последователно и може би по-якото е, ще разгледате сайта на Grunt, няма да влизаме в детайли, по-якото е, че всички тези таскове, които са тук описани, в даден момент, при по-голям проект, този файл може да ви стане много по-голям. Тоест доста по-голям. Съответно, Grunt са помислили за това нещо и тези таскове могат да са разделени в отделни файлове и имате един файл, който ви лоудва всичките таскове и ви добавя в Grunt, което също ви е някакъв плюс. Въпроси преди да продължим? А братият в Chrome, който го показва в Mozilla Firefox, Значи Firefox го ползвам само за профайлинга, за друго не, ако трябва да съм честен. Това просто искам да питам, за да кажа да ни защо не ме върна откъде бях стигнал? Както и да е, не съм много слайд, да? Добре. Ми затова имаш допълнителни плагини, които можеш да ползваш, които ти слагат хедъри и футъри на файловете. Тоест, преди да се обединят всички файлове, минаваш, в смисъл, автоматизацията, която може да имаш, е на изключително високо ниво. Може да слагаш вместо всичките ти файлове отгоре да имат function wrapper и отдолу някакъв експорт и всички файлове да са еднакви отгоре и отдолу. Може да имаш автоматичен таск, който да минава през всички файлове, които си му казал и да ги добавя тези неща. Съответно, ти като му добавиш скопинга автоматично, съответно променливите няма да се бъркат. Има изключително много, нали, пекиджи, така че разгледайте ги, кажи ли, че може да си автоматизирате всичко, освен отварянето на бирата. Така, трябваше да говоря за folder structures. Тук прекалено дълга тема, може би. Lighting talk или набързо мога да ви кажа, примерно, аз тук всички тези неща ще ги кача. Тук съм ви дал една примерна структура, преди, по-скоро вместо да хейтя другите патърни, мога да ви покажа. Защо не ми излезе тази бара много? Така. Тук имам някаква примерна структура, която може да ползвате и е
Препоръчително, сега ще ви я зум на по някакъв начин. Айде, зум. Та. Това, което може да ползвате като шаблон за всеки JavaScript проект, 15, що 15? А, добре, еми хората може да им се пие. Това е ясно. Добре, добре, просто ще пробвам да съм по-бърз. Проблема, ще отворя едно Visual Studio, да видим колко бързо се зарежда. Така. Ще отворим тук един проект, който си генерирах успешно с натискане на Next бутони. Той ще ми го преперне, ще направи някакви неща. Та, проблема, който аз имам с тази структура, която е на MVC проектите, общо взето, как може да се сетите, в JavaScript имате пълна свобода как да се направите структурата на вашия проект. Проблема, който аз имам, е, че имам папка Controllers, имам папка Views, имам папка Models. Ако аз искам да махна нещо, да го разкача по някакъв начин, трябва да отида и да изтрия контролера, да отида да изтрия View-то, да отида да изтрия модела или да ги променя по някакъв начин. И за мен това е малко... Microsoft е ясна причината, поради която са искали да го направят. Искали са да имат convention, т.е. да можеш, като кажеш аккаунт, и то се сети, че това ще се намира, файла ще е аккаунт контролер, ще се намира на ниво контролер и така нататък, или едно ниво навътре, или където му го декларираш. Нали, при тях подбудата е било convention. Най-просто обяснение, поне според мен. За мен по-добрият вариант до някъде се доближава до Angular. Днеска, нали, говорихме за Angular. Аз лично от моя опит и от опита на голяма част от мои познати, с които работя и в Telerik и по други проекти, Angular е супер якото нещо, когато работиш по малък проект. В момента, в който решиш да разработваш нещо малко по-сериозно и избиват толкова много проблеми, особено с този dependency injection, който някои хора похвалиха, че ти идва да наистина да се самоубиеш. Мисъл, наистина има доста проблеми, които за съжаление поне аз не виждам да се решават в 2.0. Но за малки проектчета или да бутстрапнете на бързо нещо, си е перфектно. Но ако имате да правите някакъв по-сложен сценарий, в даден момент включително много хора не вярваха, казаха, не, ние ще направим нашия продукт с Angular, тръгнаха да го пишат, т.е. да го пренаписват, те вече го имаха написан на ASP.NET, тръгнаха на Node.js с Angular, 3 месеца го пренаписваха, удариха супер големи камъни и казаха, добре, няма да ползвам Angular, почнаха наново да си го пренаписват. Това имам 3 такива случая, но сега записвам и не мога да ги кажа конкретно какви са, така че ако някой му е интересно, после ще го кажа, наистина става въпрос за сериозен проект. Така че структурата, която те ползват, и както видяхме перформанса, нали, не са най-доброто нещо, което може да имате. Реално това, което ви трябва, е някакъв начин да се рекуайрвате модули, което го имате с Require.js, което в ECMAScript 6 ще го имате out of the box. И следващото нещо, което наистина ви трябва, е някакъв темплейтинг, което пак може да си намерите 1000 такива библиотеки има, и раутинг евентуално може да ви потрябва, което раутинга буквално са 100 реда код. Затова, нали, малко, поне според мен, Angular в даден момент повече пречи, отколкото да помага. Да, наистина, за някакъв прост сайт ползвай. Личен съвет, вече ви си трошите главата. Може би трябваше другото да вляза. Да, за друго какво трябваше да кажа? Да, а вие въобще... Те дизайн патърни, MVC, MVVM, говорят ли нещо? Знаете ли какво представлявате или все още не сте ги учи? Добре, колко от вас са запознати и знаят за разделението на концепциите и така нататък? Повечето хора. Това е хубаво. Но най-елементарно, View-то, имате View, имате контролер и View модел. Така може да си го представите, без да е някакъв от тези патърни. View-то ви е само HTML-а или начина, по който изглеждат нещата.
Вието може да си го представите като някаква руса мацка, която е само на външен вид, нали, отзад кухо да чукнеш. Примерно, ако Вието ви е тая мацка, Вио-модела държи информацията за тая мацка и подава парички да може тя да си напомпва гърдите, примерно да си слага силиконче и нещо такова. Та... Чакай, че то може да не се получи това обяснение, че сега го мисля. Да, вече става лошо. Да, става лошо. Та, имаме мацка, която е Вито, външния вид. Някой трябва да я напомпи, да я напълни. Това е Вио модела. Той знае как, какво да ѝ вкара и къде е, нали? Мисъл, реално е така. И имаме контролера, който може да си го представите като някакъв сводник, който свързва мацката с този пича, който знае къде, какво, нали да... Той по този начин, нали, абстракцията е пълна. Това е най-лесният начин да си ги разделите нещата. Вито трябва да нямате логика никва в нея. Вито, тя не знае за другите, тя не знае кой е... Съответно, контролера знае за тези двамата, че искат, нали, да се случи нещо. И просто мацката може би я завъртат с гръб да не види Вио-модела. Нали? Като си свършва работата и прави операция и така и слага, примерно, нали? Това е най-така доброто обяснение, за да не може Вито да разбира за Вио модела какви неща прави с нея. Така. Имам ли още време да допокажа структурата? Сега, как ще намесим сервиса в цялата ситуация? Е въпроса. И този контролера, реално може да си го представите точно като сводник. Той знае за другите сводници. И съответно, като трябва да се правят някакви връзки с другите сводници, те си комуникират по някакъв начин през вашите контролери. Много хора изпускат разделението между контролер и сервис. Контролерът е точно така, както казахме, тъпия сводник, който знае само за тези хора и за другите сводници и не го интересува, примерно, как... сега как ще стане? Добре, на програмен език не го интересува как файла или кой ще запише първо файла на файловата система. Или кой ще попълни базата. Той го казва това, той знае за сервиса, т.е. знае за компанията от сводници. Т.е. не от сводници. Не го интересува да, да речем. Не го интересува. Не, интересува го. Сервиса, добре, сервиса много трудно ще го наместим в тази ситуация. Според мен можем. Ради, сервиса какво е в тази ситуация? Телефона, да. Добре, да, добре. Или лайв чата, нали, да мога да си. Та, сервиса, нали, контролера, казва на сервиса, т.е. по телефона, сервиса е телефона, свърши тая работа. Т.е. свърши нещо. Нали, тук вече малко изгубихме абстракцията, но това разделение трябва да го имате. Контролерите ви трябва да са максимално тъпи, като сводници, и, нали, да знаят само за да навързват. Те трябва да са ви като лепилото между всичките останали компоненти. И изключително важно ви е, нали, това говоря малко абстрактно може би за някой, но изключително важно е всичките ви модули, т.е. ако имате user модул, имате примерно какво може да имате, articles модул, new article модул или каквото и да е, изключително важно е да се стремите отделните модули да не рекуайрват пряко един друг, а да си комуникират по, т.е. да не знаят един за друг, понеже
може да се получи, може да получите require help и в един момент да не може да се оправите кой с кой комуникира, кой как работи. Тоест, по-просто казано, целта е в даден момент модулите ви да комуникират чрез евенти, хвърляне на евенти. Това за някои ще го разберат, някои не. Да речем, че го обясняваме за тези, които до сега беше скучно и може би това ще има по-интересно. Модулите ви трябва да комуникират само с евенти и в даден момент, когато искате да изключите даден модул, това да стане просто изтривате му папката и той вече не съществува, системата ви не се чупи, никой не рекуайрва на него и така нататък. Най-лесният пример, как мога да го обясня, е с някакъв логър. Вместо да го рекуайрвате всеки път, примерно имате сервис за логин и вместо да рекуайрвате логъра и той да логва, че някой се е логнал и да казвате логър сервис или си какво, юзър или логин сервиса трябва да хвърли евент, за който логъра слуша и съответно изпълнява съответната задача, зависимост от евента, който е хвърлен. По този начин вие имате разкаченост, логъра слуша за съответния евент и в момента, в който изтриете да речем логъра или решите да ползвате друг логър, който да слуша за някакви други евенти, това ви става супер лесно и така, без да се налага да си обхождате кода на всякъде където се ползва съответния логър, да речем, и да го изтривате ред по ред на всякъде където се ползва. Опитайте се малко да мислите в тази по-абстрактна посока, където всичко ви е разкачено и модулите комуникират чрез евенти. Така, това имаме тук само на бързо да довършим. Имаме те папка тест, това е ясно. Да, в рута на... Чайте малко да зумим на чинеш, че не виждате. В рута имате си package.json, както знаете, grunt.js, общо взето файловете, за които до момента говорихме, editor config и така нататък. Съответно имате папка tests, където са и тестовете. Имате папка tasks, където всъщност или deploy, или както там може, има вариации. В папката tasks са ви grunt таскове, както казахме, те могат да бъдат разделени на по-малки файлове, да не са в всички в grunt.js, те могат да бъдат сложени в tasks. Имате задължително папка dist, която ще ви се генерира на база на вашата автоматизация и имате папка source, от която де-факто ще бъдат вземани файловете и ще бъдат тъпкани в папката dist или distribution или build или както там решите да се я казвате, да се я кръщавате. Съответно в папката source, какво имате? Ами може да имате, това е примерна структура, която да кажем, че най-често ползвам аз. В папката sources имате библиотеките, които ползвате, различните модули, за които ще говорим след малко, стиловете ви, някакви utils, ако имате корове, някакъв корм... някакви... кор неща или някакви утилс, които си ползвате, примерно, да, пак кор неща. Примерно някакви имплементации на интерфейси, на класове или на каквото и да е. И във външната папка си имате index.html, някакъв favicon, app.js, което ще ви bootstrapне целия app. И в modules или components или там, както искате го наричайте, в него какво имате? Може би components е по-правилната дума. Вътре ви е сводника, телефона, тапкача и нали, приятната женица, която е на заплата. Съответно, може би компонент е по-правилното име, защото може да имате модул, който да ви е само сервис и просто да изпълнява някаква задача, но в общия случай един модул ще ви се състои от ей, тея трите неща. View модел, контролер и сервис. Опа, не ги нарисувах правилно. Ей, тея долните. Т.е. без ей това. Контролер, view модел и view, съответно. И по този начин тук сега давам delete и вече този модул не се използва, не се налага да влизам да трия на три места или да правя някакви штурти и така нататък. Въпроси?
А чаята да се показва с последния слайд, който е много ваше. Знаем. Да, въпроси. Супер е! Трябва да направиш снипет. Така, като беше ти мерил снипет, както беше правил. Да, добре, окей, ще направя. Да, да, трябва. Няма да го пълно. Кажи, Рай. Върно за редактор, обаче нещо не каза за дебъгери. Кой е най-добрият дебъгер? За JavaScript? Да. Зависи какво решиш да работиш. Дали ще работиш клиентски JavaScript, най-добрият си дебъгер е, поне за мен, е Chrome, където Chrome DevTools, където имаш включително за можеш да влизаш в самите workers, можеш да имаш async debugging, имаш общо взето всичко, което ти трябва. Firefox в момента пуснаха Firefox Dev Developer Edition, който помага доста, но помага по-скоро, поне за мен, в някакви по-корнер кейсове. И включително DevTools в момента, нали, изкараха някакви доста готини неща, като дебъгване на кенваса и някакви такива. Нали, реално ти до самия кенвас по-трудно имаш достъп, но сега имаш дебъгване и така нататък. Нали, поне за мен, аз работя с тях. Съответно, нали, като трябва да тествам Internet Explorer и псувам тяхните DevTools, защото те слагаш Brainpoint, то ти кажа, гледай се работа. Нали, смисъл. Там не работи. Кое не работи? Брейкпоинт? Що? Пиши дебъгер.за, дай не работи. За дебъгера ли говориш? Не, за Firefox. А, в Firefox дебъгер. Не съм, ако трябва да съм честен, не съм го различавал, просто защото той е DevTools ми има. Като изключвам профайлинга, понеже профайлинга това е кои файлове, за колко време ви се зареждат, колко време отнема рендирането на CSS-а, на изпълнението на JavaScript-а, пейнтинга от самия браузър и така нататък. Някакви супер детайлни неща. Firefox и Chrome предоставят малко различна информация и в повечето случаи, поне лично аз, като забия с нещо, което в Chrome не мога да го намеря, случвам в Firefox и почти винаги успявам през тяхния профайлинг да намеря някакъв лик или каквото там ми трябва. Нали, напоследък добавиха някакви фичъри DevTools, но включително фикснаха Undefined is not a function. Но това може би не сте го видяли, то ще влезе малко след две версии. В момента е 42 или 41. Абе, Undefined is not a function, вече няма да. Дестовете ще се върнат правилната грешка. Ще да. Други въпроси? Като изкриеш фолдъра, dependency-та, как ги махаш? На модула. Така. Така. И ти не депендваш на тях. В смисъл... Някъде в кода депендваш. Ти казваш, че нещо грешно. Точно за това казах, че се комуникират с евенти по някакъв начин. В смисъл, там е... App.js-а ти бутстрапва всичко, зависи как решиш да процедираш, колко ти е сложен апа, може с радост ще се говоря с някой на тая тема, ако искаш след това, понеже е доста обширна. Въпроси? Други? Да? Ами в момента всеки, както казахме, има 1000 package менеджера, сега почнаха да излизат и много грънтове. Съответно, гълпа е по-новото и по-фенси. Нали? Но аз лично съм си свикнал, може би, с грънта. Гълпа го тествах, окей, работи, ако ти харесва повече, ползвам. В случая е въпрос на преценка, но очаквам да излязат още 10 такива automation tool и всеки да е различен с нещо и всеки да тръпи трябва веднага да си сменяш task runner-а с това. Обаче ако на всеки 2 месеца си сменяш task runner-а, ти само task runner-а ще сменяш. И package manager. Как измислите имената на тези библиотеки? На кои библиотеки? С JavaScript пакет, гълпове... Едно общо, всеки си ги измисля както му дойде. Точно както му дойде, да. В смисъл, при някои са пакети, при някои са модули, при други са...
Абе, имат някаква логика, обаче трябва много да се замислиш, че са прави да ги наричат по този начин. Защото в Node наистина са си модули. В Grunt-а реално са си пекиджи. В смисъл, това, което се сваляш е пекидж. В смисъл, върши някаква работа и това е. Node модула може да си го реквайрнеш и да го използваш при HTTP сервер, модула да си го реквайрнеш. И да го ползваш за нещо. А въпроси други? Няма. Ти си най-задавал. Айде, дайте да пите! Проверяваме почивка, която е без кафе, без вода, без чай, а в хладилника има само три бири.